Айде за фотографа. Е, там има фотограф. Добре. Аз бях много по-напред от него. Той сега ги е към гръб. Е, така е сега. Ние затова сме го взели. Добре. Мъжкото съсловие. Да. Ръце нагоре изнасят. Дори маркет. Напред. Тъкмо малко да тренираме другата. Да тренирам малко и другата ръка. И неговата не е лесна. Тя да я насочва, да гледа къде да се спънат. Иска да бочко, а? Ти дай ме Стела, заповядай на тебе. Не, от тази страна е лак. Мапто. Дигаме и се плъкваме отдолу и пачкаме дупките с пръст. Окей. Натоми, не е пред, бе? Слез среда. Чакай. Дай. Може да дойде малко назад и имам място. Аз ли? Дайте ръцете в дупката ви на дъно. Средата трябва да сме, средата на лодка. Стоп. Айде напред. Чакаме. Айде, бутаме нагоре.
тотално. Те готви, нищо чак от тебе. Шмак шмарт, бе. Ох, извиня. Риск, риск. Ще си бе майка. Ще си бе майка. Много е яко, много ни гърни. Забрави да взема вода. Да. То преди това пред мен нямаше никой на глупа. Ти отпред ти бурно. Не, мога. Аз с документите бе глеза. Не. Тук сте. До мене, ако някой свирка направо с гърбото отгоре. Нещо съм умори с тази лодка. До мен, че такъв нисък от плене. Копане се? Не, носенето. Скъпа ли се? О, да. Само с тела не успях да фана като се фърля. Искаш да помогнеш, не е ли? Не. На видео. И после това ти трябва да го говориш, не можеш ли? YouTube, брат. А, супер. Приключваме, сваляме SD-карта и направо в YouTube. Без никакъв едитинг. Да виж, Валя, да виж на стела как се разтече грима след това. Да. Е, кой искаш сега? Жени. Да. Да. Е, то проблем е там долу. И тук виж колко е остро, тя веднага да завиваш глупости. Да не се шибнем в този камък. Да. Не, това проблема беше, че и тук някъде по средата имаше един отрязан метален стълб и може да се даде лодките. А то тук е имало този? Да, той е имал мост, ама малко по-надолу стълба, просто за жици нещо по средата са го сложили. И са го изрязали после. Обаче са го изрязали, не се сещаш над водата. Да. Не продължаваме, просто си свалим лодките след тунела някъде беше. Сваляме ги и продължаваме още 5 км и не връщат наобратно. Обаче това са... Те не чакат така и после когато връщат? Да, то реката не се върти, не се сеш. Не само реката ми, планината. Бе, планината се завърта, ето. Отгоре това, гледаш. Да. Е, тук...
през... Но тук нататък още една тефесна втори. Не, то май вече от повечето мина да ти кажа. Особено имаше мала дето. А, да, за какво седна като мен човек, там е най-якото. Фърлята, блъската. Да. Но по-ново не ми кръстат такъв, защото ти нямаш тренинг, мая. Аз бе на мен малко, къде ми пеш това на лапа е вкъщи. Как е, те хареса ли ти това? Но що седя тогава отзад? Повечето хора да се пусна веднъж и като това не като... Трябва ги видим дали каяци дават по най-. Супер е даже. Има части от реката, ето са перфектни за мачори. Ако следваш рафтовете, всичко ще си. Някой път направо ще дойда с моя каяк. Да. Даже доместния ще е още по-яко тук. На всеки втори бързо ще се обръщаме да го гоним. Ще фърлям копа. Снимам, с какво да го изключвам. Да. Си схвърлил цимента и гипса. Опс. О, аз съм много добре. След водата едно бързо... Греба, не беше 6. Водата беше обаче студена, не очаквай да е толкова студена, аз даже не е вкуца. И като сега ще вляза, беше ми малко хладно, но малко и на мен замръзнаха ръцете. Не, да, ето само те, ти много бързо се хвърлиш и не успеят да заснема като се хвърлиш. Направи бомба. Ники! Ко? Да. Миле, виж, слънце имаме с нас, всичко ще е за... По поръчка всичко! Да. Ще се госта и двамата с Мила му се молихме, той дойде.
Добра, добра. Къде е Лени? Але... Е, Митко е! С тебе ли? Не! Не е рано! Малко! Тя приклекна, че... Не е удачно! Къде ми така е? Къде е нашия гид? Не, аз там си... А, е го нашия гид! Ето, идва. Ще си ги вземем. Коста! Ое! А така! Е, задължително! До година пак! И то до края на май месец толкова. Ние какво да правим? То... Еми не, веката е много по-бавна. И то на нас няма не интересно. Не, не, не. Аз даже искам да е малко по-бързо. Еми да, виж, аз за това ти казвам, че няма смисъл. Вече се чувствам про. И аз. Май някой скатал. Да, да. По-лесно ще е да се свалим първо носа. Добре. Крагом. Окей. Иди пред мен. Малко следващия... А, разумея и следващия път с токчета. Що си не влязвам, Мартин? Това е за дистоев човек. Я-то сверил.
малко назад. Назад, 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 малко. Това е твърде. Ми така? Искаш от път? Добре. Айде до мене. Ти искаш от път така? Да. Айде да мина, е. Еми, спедай го вътре после. Да. Не, пускай го само. Дай ми само това гърло е моето. То е много голямо за теб. Значи който не е се пускал тука, километър и половина е само бързи. Това е моето. Безопасен бряг, левия. След това има ханчета и лодка при шапката. Ляво е безопасно, дясно. Ми така ще трябва да минеш от дясно, иначе... Не, баланса ни е... Много сме тежки от тази страна. Да, затова казвам, ми така да минеш от дясно. Мини пред него. Мини пред него. Не, тя иска просто да е отдясно. Митко, назад. Левите напред, левите назад. Левите напред, левите назад. Левите напред, бе. Ти копаш назад, да. Напред.
Явно дясната ръка ти е малко тега. Ти само с нея трябва да дърпаш колата си назад. Лявата не трябва да я местиш изобщо. Напред! Много се отплесиш. Не так нещо ти е тежко, май. Тежко ти е. Добре, я легни пак. Апка! Ще ти пълним въжето, без да го държим. Естествено, то плува! Добре! Едно, две, стоп! Уху!
Ляво си. Напред! За въздуха, въздуха. Греби въздух, то може. Че е по-лесно. Е, тикат моето куче. Друга категория си просто. Следващия път по-долу гребо си дадеш. Да стигаш до водата. Ами аз си пушката, но не ми дадам. Айде, сега ще ни дадам ти малко. Йопа! Юпи!